Мечтата му е да живее със своя идол, но съдбата му е на самотник. Гледайте българско-белгийско-английската копродукция по сценарий и режисура на Константин Божанов и после Светлина. Събота от 20:30 по БНТ 2. Понякога да си един от семейството е голям проблем. Особено когато става дума за мафията. Учителя по дикция Лука ще го изпита на гърба си. Не пропускайте един от семейството. Неделя от 20:30 по БНТ 2.